Една Коледа на Лора и Том. В далечно малко селце на име Бомбония живеели две буйни и непослушни деца Лора и Том. Родителите им винаги ги получавали да са по-кротки и добри, тъй като Дядо Коледа няма да им донесе подаръци. А Том и Лора, освен че не вярвали в Дядо Коледа, винаги казвали: Не разбираме защо трябва да бъдем прилежни цяла година, само заради един коледен подарък в една зимна сутрин, докато всички вкъщи още спели. Лора дочула необичаен шум. Събудила брат си Том, двамата отишли при алхата и под нея видяли красиво опакован подарък. Било изненада. До коледа имало още цял месец. Зачудили се дали това е ранен коледен подарък или подарък за друг повод. С любопитство отворили котията и ахнали вътре била къщичката на дядо Коледа в умален размер. Тя имала врата и прозорци и когато Лора отворила вратичката, двете деца веднага и по магически начин се пренесли в Лапландия. Посрещнали ги красиви елени, включително и Рудолф с червения нос и самият дядо Коледа. Той им казал, че с къщичката подарък ги е поканил в Лапландия с молба да му помогнат за опаковането на коледните подаръци тъй като много повече деца през тази година са му писали с желания за мечтаните неща, които очакват за Коледа, децата веднага се съгласили. И като чели в мига, в който се срещнали с дядо Коледа, изведнъж станали смирени и кротки. Много били любопитни и тръпнали от нетърпение да бъдат известно време, заедно с добрия старец и да му помагат. Дядо Коледа завел двете деца в коледната работилница. Посрещнали ги веселите и работливи джуджета, които веднага харесали усмихнатите и кротки Лора и Том. Децата се оказали много сръчни при опаковането и надписването на подаръците. Работили бързо. Вечер всички се забавлявали с игри, четене на приказки и музика. Само за десетина дни всички подаръци били опаковани и натоварени на шейната с впрегнатите елени, защото коледата била съвсем близо. Дядо Коледа много заобичал Том и Лора и поръчал на джуджетата да им приготвят необичаен подарък, който да сложат на шейната. Пътят към дома на Том и Лора с шейната и елените бил дълъг, но дядо Коледа и децата не усетили това. През цялото време те пеели коледни песни и се забавлявали. Така почти неусетно стигнали до селото Бомбония. Децата уморени легнали да спят веднага, а Дядо Коледа тихичко оставил техния подарък под телхата. На сутринта Лора и Том с нетърпение отворили пакета и яхнали. Вътре била онази малка къщичка на Дядо Коледа която преди време по магически начин ги отнесла в Лапландия. На къщичката имало надпис от дядо Коледа. Мили и добри деца, ако искате пак да ми помагате с опаковането на подаръците за следващата Коледа, само отворете вратичката на къщата. След тази вълшебна случка Томи Лора, освен че станали послушни и добри деца, силно вярвали и обичали дядо Коледа.